Първият е откачен. Оп, ето го. Ето го първия. Откачаме и го пускаме. Тук като си пуснете отдолу, те си перфектни. Оп, ето го и втория. Охо, толкова. Откачи се. Значи, защо се откачи толкова лесно? Ето го и другия. Пак се откачи. Какво се случва днеска, бе? Трети откачен. 3 мятания, 3 откачени. Оп, ето го. Той е хубав. Ох, бабачко. Ох, бабачко. Изчакай. Гледайте, какво стана въпрос. Оп, какво е? Аре да ударим една снимка. Така, не, срещу слънцето. Айде. Пускаме. И да продължаваме натам. Много интересен риболов се задава. Дигат се някакви риби. Стървах много. Сметка на това може да си хванем още някой. Оп, ето го. Още една буца. Доста добър костурче. Леко. Плете се. Трябва да пуснем малко окно и да го снимаме. Ето вижте как го е налапал. Качаме го. Оп, изяде ми силикона. Че го снимаме и него и да го пускам. Не знам на коя бройка сме, може би тук във видеото ще изпише на коя бройка сме, ама аз показвам само как се ловят. Ето го, изтера го. Ще пусна малко по-надълбоко. Оп, ето. Охо. Не се откачи, не се откачи. Ох, още един тупан. Много добро костурче. Много добро. Леко да не щупим пръчката само. Гледайте какво става. Още един добро. Аз трябваше да оставя телефона отвънка, ако ще ги снимам. Само прибирам, изваждам. Много добри бройки. Чакаме някой по-голям да излезе. Някой бабанко. Видим дали се вижда. Айде, бягай. Няма ли някой по-бабанко на тези големите, хубавите? Въпреки че и това съм доволен. Още един хубав костур. Приличен, горе-долу. В сравнение с ония, това не е толкова добър. Айде, бягай. Че в тази жега излизат такива риби. Оп. Ето още един. Просто кефа е на лице. Така да пазим камерата от слънцето, защото става горещо и прегрява камерата. Като цяло до момента риболова се очертава доста добър.
Щом в горчина такова от костурчета, значи това е доста добре. Значи просто трябва да сме доволни от това. Щом такова от костурчета, значи всичко е както трябва. Въпреки подчертавам, че в момента е 34 градуса. На 34 градуса костурите коват. То спря да... Я записва ли? Свети? Виждаш ли се? Да. Ево. Още един хубав. Клок, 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 клок. Гледай какво прави. Клок, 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 клок. Още един доста добър. Много хубаво беше това, не знам. Това си хубав. Още един хубав буца хванах. Откачи се. И супер. Штукичка тука. Леко само. Да, мен от това ме е стреляно. Хвани си джиглата, нищо не стана. Да. Тя имам от 1000. Достата ли още? Стой, не. Айде, дай. Виж му ти направи. Не си ми заковал ли? Право. Смело бе, нищо няма да скочи. Не бе, тя не е... Да се откачи не може. Хвани си. Пусни в кепа. Чай, че миналия път както я фанах и ме ковна веднага. Не бе, някаква ще оттам хвания през главата. Не, е така. Така и миналия път се разкача и ме ковна. Миналия път така виках, не мога хапе. Една штукичка. Штракахме една снимка с телефон. Малко го омазвам, ама нищо. Живи здрав. Готов си. Ще му правим ли подводна на штуката? Да, пускай. Айде, живо поздрав. Ето и веднага водора... не! Риба! Това беше риба! Тук веднага удря. Няма водорасти и такива глупости. Брат, ти от ли си? Съди се. Веднага, директно с пропадането и те удря. Няма водорасти. За тебе. Видя ли вълната, бе? Що не спре? Не, аз съм направил, защото дигнах много високо горе. Той гледа на какво става силикон. Погледна. Снимай го да видиш. На буквата Ф. Хората ядат, вечерят. Усетиш ли, че натъжава директно засича. Много е малък шанс да е водоросло. Аз искаме там да фърна. Ти си по-тежка глава. Добре. Преди това. Нищо има 1 час и повече. По-добре този силикон да го движа без да туча. Той си прави сам играта, като говори. Не сега, да, но... Душите, какво предимство има и как може да се завира, къде се пуска. Колко буква в бака да си. Ама е тъп, червънка. Но това нещо му е изяло опашката.
О, да. Как мазе, брат. И то пак на това. То ми е на главата, бе. Та ми каже, че снимам. Аз снимам, бе, брат. Аз съм на удара дори, бе. Ева ти уден съм. А той се откачи костур. Ето го костурчето. Айде. Штука. Мали, стой. Хвърли ми кепа. Аз ще го. Дай го. Чекай, хвърлям костурчето. Отпусни. Не отпусни. Държи. Няма се, държи. Да знам какво да стой. Отпусни малко, да излезе. Не напой, още. Излезна. Насам. Штука. И какво като скочи? Дай. Да, айде бро. Втора штукичка, какво на Виктор. Имаш ли го удара? Имам го. Стой малко си. Стой ти разчистиш ти да. Стой малко. Че да хвана? Стой. Хвани си, а? Хвани си, а? Чакай, пусни. Малко. Ама хубаво.